Hello everybody, my name is Georgi Ivanov Georgiev. I'm from Bulgaria, from the city Martin. It's nearby the biggest city Russia, but the biggest is the capital of Bulgaria. The top town is city Sofia, там казва, май Русия стана обърка се на борците на нищо, как не са форма. Сега, който сега се приезжа, ще му напиша природа, ако трябва да знам, после ви и директно ги знам да ги говоря свободно. Обаче сега, по-сериозно. Ако някой го интересува, пея, свира на китара и не само, пиша текстове, мои, авторски на български и на английски, и аранжименти правя. Ако искате оглавяне на песен, колко искам пари, за изпълнители като Георг Христов, Мария Илиева, Графа, само такива сериозни да ми пишат. Крис Кубици, да не се обиждават тия българци, да не ме занимават техните лайна, а пък не тя с момчетата от къде беше той от източната част от Черно море или от Креса. Много сте корави, брат, виж ама гънци, много яко сам, а ще кажа, че ми става ми самахъм, става ми самахъм, защото не ми се еде бой, нали ви ясно? Не ми се еде бой. Аз не нося много и не мога да се бия, защото става ми самахъм, а пъсната на урби. Вчера чух за бъба човек, но сега става да пея. Мислех да почнам тя мене, не ама се смици с тънките му става човек, се следите зъните, зъм ги избират, че ме нагъна, аз той ще им бе как съм, я леко ще им бием, аз стои малка ръка, и те там ще ме смачкат първия път, майка ми няма познава, тя да изпи писма, не? Сега сигурно майка ми е мъртва, ще ме майка. И те, баща ми е миньор, а майка ми беше чистачка. И от сутрин до вечер се съсипваха и продължавах да се съсипват да башка. С трябва избега с някаква мърша, Мартин Сака не е мърша обаче, че взема да хвана се наложи да го прекърша. Ама не мога, ще лути и бяча, ама безгъни той май, ще му прекърша. И после, кой що? А той цеко си спомня, спървая, како ли? И така слаби, и кокобенц като споменах, и трикнул в телефонов, да, респект, го и аз като ми заобикся, ама не нам бреда, той не пуска брата. Кажи на майка си! Кажи на майка си! Кажи на майка си, малко ще ми се рабачеш беше. Да, там къде... И той Борко си... Боре! Боре! Съберете сега, сказават майна, ама оригиналния състав и пейте. И това сме любимата. Молитва. Стане сутрин, аз да видя твоето тяло, ангел систем. Михаил Ковачев. Ама той са е чудна група. Не са бетърни са дори сигнал, динозаври, недостижими. Кои? Фактор, той са на штурците, къде ще ги забравят. Най-големите групи са да не избравам колкото знам и колко ги слушам, обаче все пак трябва да се дава шанс на младите. Аз съм сам свира на китара, искам да имам група, свирал съм 3 групи, се ма гонят, защото явно съм прекалено добър за тях. Ако искате да видите колко съм добър, ще ви го докажа, ама дайте ми шанс, най-ще училен човек, не виждат никога, много честни. Бог даран, Бог горе, Бог ляво, Бог дясно, Бог Отец, Бог Син, Бог Дух, Бог си Бог. Светлина, тъмнина, начало, край, алфа, омега, всичко. Огъня, водата, всичкото е Бог. Там дявола не е Бог, ама нали знае, че дявола и Бог го иска. Да, ние бъде сега няма да разкажем такива, че много сложно, обаче те ще направим. Общо знам, ще който си на университета, така са всяко си ми който се я знам. Соля бърках кози, кръщ, ще се вземе средно говоряки. Ама малко ще не тича като на лъже и с годините не беше брат му, защото аз трябваше да се жени. Трябва бил! Хвалата ще пея, ще лепти банкноти на челото, и се пам, и пише банкнота там, ни цигански пяски купони брат. Там ни път банкнотите се поставят, а фристайл по 4 як моторо, не то с най-го си. Ама там, що то ми беше
кораба, изтарахме коня там, всички заедно, лицензи назад и как да я позима, си кръв назад, той се разправи така, Металика. Металика се състои от Клиф Бъртън, rest in peace. Ланс Улрих! Или как се му казва, Ланса! Женски пилот, William Guitar, and lead guitar is Kirk Hammett. Робърт Трухило бас, стария басист беше Джейсън Нистит. Аз съм на него най-големия фен, защото той ми най-големия. Другите просто ги приемам, обичам и избожавам. Обаче Джейсън Нистит. Джейсън Нистит is the best bass player of Metallica in my opinion. And the best album of Metallica in my opinion is And Just For All. Секундина, ама е така ли каза? Just For All. Това всеки човек на Just For All. Zoom in here. Ето оригинална българска на банд. Just For All. Ето, около. If you don't believe me, if you don't believe what I say, I will show that I'm not gay. I'm loving still my love, the love of my life. But Metallica sings for everything in life. For the love, for the God, for the justice, for the just rule, for the world. And the world is the most, как да кажа, Алната е най-галното нещо на този свят и на всеки, ама като се наложи да правиш вина, печели, не губи. Значи брошката, така, ето ги Металика, стигмата. Кой сме Апокалипсиса, той е друга тяхна песен. The Horsemen don't need all, let us seize their life. Много съм болен. Извините ме за това. Give me about that. Сега, now. Преди да започна, да казвам кому мога да се сега само ланкам, приказвам, говоря, бащулира, както е. Before I go ahead, because до тук, как ще да мисля до тук? Ще го замисля с друга права. Как? Преди да продължа, защото before I go ahead, because before the moment of saying that, I am not showing my mental, physical and spiritual възможности, сещам много в менталичните ми се отваря. Знам принцип, давам и просто скоро сетеше целият ключа на свити, как гледам като много голям танц и тъй как гледам като слайчек пича, ама съм много смислил, че това вкусвам била някакъв да знах, не ми той чул да гледа ще си лукам, ще гледа по ден. После затвора ще лежа, ще го излежа, много бърка, само да по някакво. С пръздал до космише, който да си. С пръздал до космише, телата добра стане на сака в гърця живи. А ако я бутниш, ще те изкорна, ясно ли е? Внимай! На гръцки ще го кажа. Сагапо, теломоно е сенато, корми со метрелени, кетарамо пени, Сагапо, ама стили си терана, си мерата се треляно, ме агапи на петано, ме агапи успона петамо. Така, той за нея, а пък за тия, дето ми се прави, че имам непонай, ясно ли? Непонай, че имам бая в висша степен, не знам гръцки и бъкел, турски, не знам български език, и другото вече комбинация на музика. Сега, китарката ми си взел Металика да сложа само на китника, че ми мавлира като не мога да свира казнява. Вчера удрях по нистин там ММА, ще остава никакъв много ме заредува една песен на братчета за Порайтел. Някакъв Уест и East Coast картел, който е най-виши. Но курайте, не ме дай ни цяло да прибирати, въобще не ви са подигравам една Върка на смисъл, дълбок респект.
корейски, руски, ама не иска да е работа за филм. Става ми сама, защото ще се знал зъбите, нали? Да, сте обръвам чета, не се занимавате те да биете без причина, не съм го обиждал, нищо сега. Аз съм си в масенка с качелача, ама сега нали аз съм сам. Един, който като власт на силния една слава промипуснете, ама ще кара поне след 3 месеца и 4 дена, 3-4, втора ме удари, ама не по-добре да ударя, защото тук ме удари няма мога стана, ама аз така ударя да се знаете, не другата. Аз не се знае как да ударя, какво ще стане, защото или участвал сега, трудовете да оставам нали на гард. Не съм шишнически, не съм висок, среден, нормален гар. Чак за станете помислил среди. Това е гар, нали? Имам водка с мисълта с кола, ще по-стоя водка с кола, жин тоника, Вероника, а пак моя криминална хроника, така ти е там, колко се започна. Так, готвай, полулевя и точно това. Ама, не искам си да правя. Не обичавам се да бия, насилието ражда насилие, това няма смисъл. Ама колко не се направи, не прощавам изобщо. Казвам се Георги, Свети Георги Победоносец, Георги Христов. Видявам Георги и той на небето с Айрис Лимпис, дал много обичам, давам Георги. И той е Свети Георги вече. Там е иконата, една вещина. Ще я покажа малко така. Една вижте го. Аз сам плеших, нали имам броя. Ако имах коса кръста. Голям сам не това мая как фех. Мога бъда сигурен, ама няма снимам никъде как фея. Аз да имам мои лични снимки и клипове. Снимка имам една, не ми се обади, ама не си личи, че съм аз нямам познати, ама клип нямам как фея. Сега мога да покажа по Металика. That's because there's without darkness, it was in me. All I see, I saw the call out there, Fiamusa, Mewar Metallica, Minute, Nightwish. Не знам, ще пощеш. Всичко, що има китари, метал, музиката е най-голямото нещо на този човек. И сега ето го дядо ми, моята памет. Това е дядо ми, ето го, дядо Георги, Бог да го прости, баща ми. Най-добрата му форма, а по-по чакай да гледам съм. Ще им приличава ли си? Малко. И той няма му обици, му има татушиче. Да се събра. Тара-мага. Не ти кажа, баща ми ще ми се еде кожата, ако се направи толовка, ама аз новата се драхля, баща му, дядо ми, Георги, майка му, Василка с така баба ми. Да, обичам много, аз няма по-малко. Друга, не има. Има мине. Като с малко сей, с кода бричка дет. Като бях една Джимми Боргер, много се бях заребил. И сега слушам по-рядко, защото е малко сатанист си пак. Ама по-ще са позори колко си свърден, си знаеш като бурзум, дет си бил направо маняк сатанист. Ама не е тема, блек метал, заребини дет метал, съм че вшела на дет. Той е бащата на метала класика явка, ето с тая уркаджийски дъвка на камерата. Само пак качето няма сам на сам. Айде, къде идва? Ама... вижте, няма Пикачу да. Моят приятел Пикачу го избирам сега. Ама Анди Бирсък, ако ме чуша от гледва образа, да си послова като Пикачу избирам тепка чапка. Анди Бирсък! Анди Бирсък! О, брато! Носи уте! Родовече! Ти на английски, аз на български. Пак може и обратното, ама ще трябва да научиш малко език. И ще си най-гледане от младежите. Си лапи за мен, си на колко си на 22 или 3 или нямаш даже. Аз съм на 28 ще правя до година. Време 27, към година си на 22 имаш навършена, 23 най-много да имаш. Сега мисля ли обжените им това е, че имам списания за вас, си на статика, няма кам кое да правя реклама. Ама къде Пикачу го избравиш, какво така? Ама да ми пусни толкова покемонте. И Анди Бирсък, слушай сега, той става за тия. На английски. For Andy Bирсък. Или to Andy Bирсък, не знам как Andy Bирсъk or Andy Six. The song that is called Savior. I think it's the soundtrack of the second studio album Седлът on Fire of Brazil Rights, естествено, of course. Така.
така. Лего. Сега съм супер, ние в Марта това. Гето Марта, ладно вкъщи да виж как ще посрещна с сопата. Слоен лего ми сопата. Той беше на абсурд. Извинявайте за... Сега трябваше да направя кавички, че го цитирам. Абсурд. Чакай, втора сетка, там те бяха много яки техните песни. Това съм ти клип, че пак ще направя, защото няма как. Ама аз много се задълбочих. Вече аз си пусна Годжи малко да е такова. Годжи! Това е тук в мен с най-добрия басист. Това не бърках. До слънце да те вземе песента, но да не я бъркам там. Чакай. Много селя малко време. Той до края ще намаля тогава намалям. Да може пас! Намалям пасеш! С песен за моята приятелка и кажи жена, мечте ми на живота ми, на спилията ми лов. Животлет, аз разтопих с майка се чува на стили. Не мога пак от средотен. Ти моят сад си била. Слави! Обичам без страх. Плаках, умирах, горях. Не страх да те обичам така, както не бях и мечтал. А сега поредна нощ не чакам ден. Снимката това е, там чакам сестра. Това аз съм го рисувал костюма на Кисерус. Пък е съчетен стълчето, красава дълъг самош, планета, ама неща ще я върна. Не в този трежа, пасна върна. Тя тук с песен, бесен за мен ще е толкова скоя, че ще се разплача, сега няма гледат как е рива. Ама съм имал друг гадже, Дислава, тя много тъчена. Деси, ако гледаш, с песен беше нашата на Невяна Цонева. Кавища. Жестока. Безпечно, с малко първо фаби. Вижте ли какво направи? Голям хит. Бискирис беше. Голям бискирис с мис Айдала. Така не ви тук, аз никак не мога. Ще правя. Спомня си на водка с теха кола с лайеха, голубеха, малеха, такива заминява на магаранца. Са подигравам. Измислен език магаранца. Бъдех магаранц, някои тематики се изпела, обаче ще ако ви фани ще ги разпина там, че ще спрят танцуват. Без майтал го карам, гасно. Но все го мечта, тази същка, ви сте високи. Вярно, тя е малко румен сухи повечето спортен, но ви сте с балерини. Ама на чецни не моя миници, на диско, на всичко там ще разгъним на танци. А пък на бой да ми казвам, ако някой ме погледне и те да ме пожелае, аз не ще желая, защото аз желая само в тела, ама само погледне ако да флюто, аз ме ми с тела го гъни с телчета. Аз тя, че няма ден ден, ще го джело на добрата маска. В България, в Гърция. А всяка е си най-красивата тя, с тела, моята звездичка. Джелена. Ти си моя звезда, в душата ми изгря, ти си моята звезда, твоето име е жена, ти си моя звезда, в душата ми изгря, ти си моята звезда, твоето име е Стела. Жена. Ама, Коп, оня там фе, Black Veil Brides. Най-големите ми ги гавра. Сланката пива си направим ческа. Аз къде бреши какво? Ще отгъре, кока съм дебил. Аз похлупил се Black Veil. Сега, they're gonna change my man. Няма чувство, няма. Сега казал съм боен, пак съм надъхвам. Аз само да сменя диска. Ама, нищо, сменям. I cannot hide what's on my mind. I feel it burning deep inside.
A passion crime to take what's mine. Let us start living for today.